Да бе, да бе. Нищо не разбирам какво. Дали да ти не е хладно там? Не. Не е ми хладно, добре съм. Сега правиш се на много важен, ама... Да бе. Нали трябва да има... Сега биричката и кебабчетата ще дойдат всеки момент. Аз не вярвам тия да ги качат тук много високо, на 20 метра. Ще дойдат. Ще дойдат. Аз съм говорила сега, че кебабчетата сега ще дойдат. Пекат ли се? Пекат се и шопска салатка ще има. Укрени се. Келнера иде и сега носи кебабчета. Ще видим. Малко му е трудно скърби. Да ги не изсипе в езерото долу. Да не нахрани риби. Вот и все викаш. Гледай сега, това езерце е доста хубаво и мисля, че дори може да го... После ще идеме по-нататък, там има и лодки и водни колеле. Сега не ми се влиза. Цопна във водата. Аз разчитах, че ще ме повозиш малко. Да, няма да забави. Аз самичка тогава. Леко там си на ръба вече... Да, виждам. Виждам на стъпалата. Виждам, че съм на стъпалата, да. Ще ми се правиш на младеж. Да бе, тук виж. Леко. Снимай колите как си надо, бе. Какво да снимам? Коли има винаги, не всекъде е имало, те не са. Много обичам синито небе аз. Значи това е като магия направо. Много хубав цвят се получи. Хвана си пенсията в ръката и тръгна по планините. Да бе. Свободна газица. Ние така ще кажем, кой знае къде ще чуем. До към Съветския съюз. Мина една жена долу и се отлежа. До към Съветския съюз, предполагам, се чува. Тук съм... Значи това после ще го снимаме отдолу. Това къщенце тук. Да се види къде сме. Да. А ето това са стълбите, по които ще трябва да следим най-вероятно. Да. Бавно зи, защото... Здравей! Ти тук ли си бил? Аз мислех, че снимаш. Това е езерото тук. Да. Той има и риба. От тук е тръгнало 66-та година големото наводнение. Не е от тук. От Сгориград, но от тук е минало и помело всичко. Да. Нали 66-та година? 66. За жалост. 5 минути вече имам, явиш.